лева, но те са органа, който определя цената на водата. Що се отнася до качеството, присъствал съм на 2 съвета в МРРБ. Това е заложено от коя година в регионалните планове на ВиК. Да се направи пречиствателна станция приоритетно в Симеоновград. Отпуснаха 93 000 лева за проучване и търсене на нови водоизточници с достатъчно количество и качество. Не ги намерих. И къде са тези 93 000 лева? 93 000 лева отидаха в проучване, правим са. Коя тази фирма не тези 93 000 лева не можа да намери вода покрай реката? Значи излезе в едната сонда, излезе, що горе прилична вода, но нямаше дебит. За мен това не е сериозно 100 000 лева да се даде на една фирма, която да не може да има толкова модерна техника, геолози, работи, които правят проучване. В двора ми идват и ми казват колко дебит имам, нали, на колко метра, тук покрай реката, покрай цялата река да не могат да намерят един кладенец нов да се направи. Ми дайте ги половината пари, като не сте намерили как. Ти една фирма взима 500 лева, за да ти намери вода в двора. Коя е тази фирма? С пръчките? Не с пръчките, глупости. Тя си инженер някакъв Банев, Баев и какъв беше забравен. Това съм инженер-геолог, аз съм правил най-дълбоките кладенци в Хасковско. И защо не можахте да намерите кладенец? В долното течение на Марица има манган. Той и тук има. И сега това е долното течение на Марица. На другите две сонди, да бите не за черни. Тогава защо не дадат половина да изчистите кладенци? Ние да ги изчистим, да ги позлатим тези кладенци, в долното течение на Марица в пласта има манган. Единственото решение за тук е пречиствателна станция. След пречиствателната станция подмяна на тръбите на водопровода. Защото знаеш, че пречиствателна станция няма да стане скоро време. Сега, колегите, аз нямам нищо общо с тези пари, които са ги отпуснали за проучване. Колегите, прочетох доклада, направили се няколко проучвателни сондажи, в единия беше 200 грама в секунда. На нас не трябва на един кладенец да излезе поне 10 литра в секунда, за да има основание да се строи. Пък тези 93 000 лева не са чак толкова много за 5-6 проучвателни кладенци. Уверявам, защото това е сондажна установка, това е... Не само до сондата, това е сондиране... Те като направят проучване, няма смисъл да бият сонда, като направят проучване, има ли, няма ли. Ама проучване отгоре с пръчките, това не е проучване. Няма смисъл да се прави. Пред 200 литра секунда, няма да удовлетвори. Тук сме се събрали някак се да се опитаме, поне моята идея беше такава, използвайки обстановката, с общо усилие между ВиК Хасково и община Симеоновград, гражданите, с който можем да ви подкрепим, ще го направим, да се направи нещо. В днескашния ден социалните мрежи ни напомниха, че преди 4 години са започнали част от нашите срещи и протести, които бяха организирани по един начин, протекоха по друг, няма значение, аз няма да ви занимавам с това. Аз съм коренячка Симеоновградчанка. Проблема с водата в Симеоновград, с нейното качество, не е от сега, не е от 2007, не е от 2000 година, те от много години назад. Аз се спомням как се е случвало и вкъщи, с по-обикновените тръби да се подкушват и така нататък. Проблема е, че в дадени моменти тази вода е изключително черна. Аз последния път снимките, които си направих, едно като олово имаше в нея. Тогава написах писмото на РЗИ, защото много се ядосах, защото на база на тази мръсна вода ние си хабим уредите. Повярвайте, аз съм сменила 3 бойлера и 2 перални. Няма да говоря за разходите за вода, които правиме, защото когато потече черната вода, казанче ли ще е нещо друго ли ще е, по 5, 6, 7 пъти го източваш, само и само да не ти се трупа чернилката. И вие всички много добре това го знаете. Аз имам кладенец, на мен не ми е проблем, но аз няма да се връщам в първобитно общинния строй. Написах писмото, наистина РЗИ ми отговаря, че заповедта им от 2007 година все още е в сила, т.е. водата, че не е годна за пиене, за използване за битови нужди, но то няма как да не се иска при нея. Според мен лично с взаимни усилия трябва да се използва ситуацията, за да се
издействат, ако има възможност, средства, да се правят нови проучвания и основно тази цена за Симеоновград, наистина ви казвам, да не се отнася. Това, че сте ходили в КЕВР, моето уважение. Аз съм била на организационна работа и знам, че с ходене не се става. Става се с стават нещата, ако станат по принцип, с официална кореспонденция. Ние не желаем тази цена да я плащаме. Значи тук приказки за пречиствателна станция, за промяна на ВиК мрежа. Не съм компетентна в ВиК областта, но ще ви кажа, че за мен това е несериозно. Няма кой в тази държава на Симеоновград да даде пари за пречиствателна станция, да не говорим за подмяна на ВиК мрежа. Старите хора са казали, трябва да седим право да говорим. На база на това, което ние хабиме, за да се откървем от него до определена степен, наречено вода, да не му плащаме близо 3 лева цена. Не знам точно колко е на един кубик. Не е 3 лева. 3 лева това е... Близо 3 казвам. В Свиленград и в Касково. Какво доставяте? Доставяме питейна вода. Да ви дам да си пиете, искате ли? Аз си пия. От нашата вода. Не, от нашата е Бохова. Не, господине, наистина сме се събрали сериозно да говорим. Категориите вода може да са две, промишлена и питейна. Ние да сме някъде по средата и да няма такава категория. С КЕВР, с който искате, поставете го писмено този проблем и настоявайте. 50-60 години ще си пием от тази същата вода, която в момента не можем и краката си да трябва да мине. Ще има ли де-факто нещо на среща, което да подобри качеството на водата в Симеоновград? Или няма да има? Пари няма за това, пари няма за това. Стигаме до оная приказка, къде македонец е рекал: пари няма, действайте. Така ли да процедираме за пари? Вие, ако имате някакви идеи, кажете с госпожа Рангел, отива в РВВ, в КЕВР, където кажете. Извинете, колко милиона струва тази пречиствателна станция? Имате ли информация? 25. Различни са пречиствателните станции, според колко литра в секунда пречиства. Ама вие, предполагам, като експерт специалист, казвате, че сте такъв, не се и съмнявам във вашите думи. Що годе се изчисли, за колко милиона става въпрос? Ако аз се изчислявах и давах парите, щеше да е готова до сега. Ние сме ВиК оператор. Ние нямаме дори собственост. Мрежата не е наша, съоръженията не са наши, кладенците не са наши. Ние сме ВиК оператор. Идваме, имаме някакви багери. Моята задача е, като натисна копчето на помпата, да тръгне и да достави вода до водомера. Кой събира парите? Ние ги събираме пари. И си плащаме ток. Ценообразуващи на една цена за водата, ценообразуващи най-тежкото перо е ток. Това, което пък като община сме направили, както всички вие сте и свидетели, виждате, че където минава асфалтиране се стараем, ако не на цялото частично да бъдат подменени водопроводите. Това са възможностите ни и вярвайте ми, че не е лесно да се отпуснат за много. Но благодарение на правителството, което влиза в положение и на малките общини, мисля, че не можем да се оплачим, че поне там, където сме минали с асфалтиране, са подменени ВиК инсталациите. Това, което сме направили след проучвателните сондажи, е, че възобновихме преписката с МРРБ наистина за пречиствателна станция. Защото на първични разговори, когато съм била в МРРБ, това бяха, нека най-напред да опитаме, ако може да излезнат другаде вода, достатъчен дебит за града, да се преместят помните станции. Тъй като на времето, когато е правена нашата помпена станция, всички знаете, че е Преславец. Може би там са излезнали достатъчно залежите от вода. Не го коментирам това, но тя е извън града, извън нашата община, на Преславец. Оттам през целия град тя минава по водопровод, знаете къде е водохранилище отгоре. Това всичко е с ток. Помпите са на ток. Но и това, което говореше между хората, че работят един-два кладенец, когато дойдохме на предварителната среща, и след един-два кладенец, те са 12, които работят непрекъснато. Разхода на ток, знаете всички, че скочи много.
Така че не виждам някакви особени промени, резки, които можем да направим. Затова мисълта ми беше най-напред да направим проучвателните сондажи. Ако излезе някъде вода с достатъчен дебит, ние си мислихме, че край река Марица няма как да не излезе, защото много от хората, които живеем в града, имаме кладенци. Но никой не се е направил труда да го изследва каква е водата му, защото го ползваме най-вече да поливаме или какъв е дебита му. Така че на всички не се струваше невероятно, че не е излязъл с достатъчен дебит. И тогава вече да се мисли за нова помпена станция, за поетапно подмене на тръбите, даже да не е цялостен воден цикъл, за това никой не може да не читае, както каза госпожа Разлова. Но евентуално, където се правят нови улици, да се минава с нови водопровод, но когато се направят нови кладенци поетапно, другите да се изоставят вече и да се Връщаме се пак от това, от което започва. Има 12 кладенеца. Тези 12 кладенеца варят примерно определено количество вода. Кой 5, кой 7, кой 10. Включени са в едно трасе, отива до помпената станция. Там трябва да се направи според мен почиствателна станция и там надолу трасето да се почисти. Още 12 кладенеца да направим. В долното течение на река Марица ви казвам, че има манган. След 5-10 години пак ще омангани всичко. В момента са акумулатирали. Някой ми каза тук 2015 година, като дойдох още, 6 кладенеца на Преславец, които са с сравнително най-малко съдържание на манган. Почистихме ги, сменихме тръбните колони, сменихме помпите, изчистихме ги, имаше някакви прослойки от манган, за да може, защото аз мисля, че ще стане за 1-2 години пречиствателната станция. Викам, поне тези, които са най-водофилни и с най-малко съдържание на манган, да ги пуснем тях, защото на мен това ме е. От тогава до сега чистени ли са? През какъв период? Тези не. Но те не са чистени. Колко годишни са кладенци? Те са от 82 година. Да. Те изобщо има ли място за вода от манган, нали, в тези кладенци? Има. Може би за там загуби налягане. Да, няма кой да не отпусне много милиони. Това на всички не е ясно. За цялостна подмяна на ВиК инсталацията, на водопроводите и така нататък. Но си мисля, че ако при всеки ремонт, частично да е на тази улица, на другата улица, постепенно се сменят на водопроводите, пак е някаква стъпка в положителна насока. Също така си мисля, че и хората да се промениха сега водопроводите. Няма до такава степен тези оплаквания, които ги имат тези, които са старите водопроводи. Водата по-бързо се изтича, когато е леко замътнена, не се натрупват наноси. Пак е някаква стъпка в положителна насока. Те чуете са намалени. Никой не може да ми обясни защо, както си тече чиста водата, няма спиране на вода, няма аварии, няма ремонти. 6 вечерта, както си миеш или си влезал на съкъпиш, изведнъж почва да тече жълта или черна. След 2-3 часа се изчисти и ти просто не знаеш кога ще текне мръсната вода. И никой не може да ми обясни нито от ВиК Симеоновград, да нови... Това е следствие на авариите. Няма авария в момента, вие сега какво говорите, какви аварии? Вчера имаше ли авария? Не вчера, предния ден. Вечерта в 7-8 часа текна черна вода. И това е постоянно. Каквото се иска от нас, също сме направили, само че са 50-60 годишни тръбите. Не можем да кажем кога, затова сме аварийно предприятие, не можем да кажем кога ще гръмне водопровод. Се получиха, както каза госпожа Голова, преди поне в Златието нямаше такова чак помъркаване на водата. Може би защото там сменяме на няколко улици водопроводи. То мина вече, отдавна. Ако са пусне един пожарен хидрант на 10 литра в секунда, също може да се разруши. При пускане на един пожарен хидрант. Да, между другото, на няколко места забелязвахме и даже сигнализират полицията. Вие спомняте си преди 5 години, когато асфалтираха тук, една фирма асфалтираше в 7-8 часа вечерта, пускаше пожарните хидранти, за да си пълнят цистерните, да си пълнят валеците и асфалтополагачите. И се влушаваше вода. Не знаете откъде.
Аз искам да питам, защо няма вода в село Навъсен? От 10 години живее в село Навъсен. Ето, господин кмете, колко дена няма вода в нашото село? 3 дена. 3 дена. И много често стават аварии, тук са тръбили, не съм попитал, вие като специалист се експерт, обяснете. Къде не сте компетентни? Не съм компетентен, аз съм завършил висше 60 годишни тръби, какво искате ви? При увеличаване на налягането, гърмят тръбите и няма вода. Така. Той са прави, когато включиха проект с Така, почва да обясняваш, ще допълвам, че също ще допълвам. Троянди се появиха и те са Да, те са навързани. Искаме да знаем какво става по нашото трасе. Искаме аз да взема думата. Откъде се захранваме, с колко помпи се захранваме и така. Имам долу-горе някаква представа за помпите. Работила съм и в такава сфера. Да знам, има ли вероятност с колко помпи захранваме 4 населени места? В момента. Ако знаете... Главен инженер да обясни. Една помпа с 10 литра в секунда. С какъв дебит е? 10 литра в секунда, 36 кубика на час. Даже вчера с басейнова дирекция пломбирахме колко водомер. атмосфери? Той зависи от височината. Значи 10 метра е около една 100 метра, 10 атмосфери работи на помпената станция. 10-11 атмосфери. 10 Една помпа е нормално, защото Нормално не е е. нормално. Сега, 10 литра в секунда е 860 кубика на И денонощие. като включим 2-3 аварии по трасето, оставам. Трябва да се отстраняват авариите. Авариите не може, значи Има ли като аварии? заболи Няма. крака, не можем да тичаме, нали? Отиваме на доктор. Не става въпрос за тичане. Има ли аварии? Да ги Намаля- оправим ние, ни баби най-имат за това нещо. Някакъв муникобин като чурка, така тече чужбята. Не може да... Няма налягане, Може да няма. няма налягане, Сега. да окъпиш. Сега, днеска се е получила сутринта информация за нямане на вода. Нека кмета да каже, оня ден като беше имаше ли вода. Имаше вода. Не казвам друго. Казвам, че лично съм присъствал две аварии в населеното място и една, която не беше засипана както трябва да Аз съм старо момче, най-напред водата идваше от българите. И така хората се полива мустати и тогава тук се събрахме, Василия беше кмет. И тръгнахме с едни журналисти, тук кмета Хаско, насам и направихме отделен тръбопровод, само за навъсен и пясък към него. Троянци и ти се включава скоро време тук. И ти ще стигне да вода, се каже. навъсен 500 кубика на месец. Фактурираме толкова. Значи 2 дена, като вземем, значи навъсен 500 кубика фактурираме. Статистика. Именно ли? 500 кубика е навъсен. 620 е Калугерово, 236 е Поляново и 800 кубика е Поляново. Искам да кажа толкова фактурираме. По 1000 кубика подава помпата. Оставите сметка за 30 дена колко се подава. Значи за 3 дена подаваме това, дето фактурираме. Останалото е допълнително за аварии, за кражби. Защо? Защото май месец сипаше силно, обаче шведът силно тече. Май месец... В летния сезон е по-голяма. Цената на водата от 2012 година не е мърдала. Цената на тока се дигна 70-80%. Искам да се изслушваме. 70-80 ли? Да. Вие нас западат си на сметка. Вас е дигнала 70-80%. Вие можете да сметате. Аз съм прост, ви въжете, нали си експерта. За тока говорим. За тока. Вас е дигнал тока 70-80%. От 2012 година колко се дигна и минималната работна заплата колко се дигна. Аз ще обясня какви са ценообразуващите на водата. Става въпрос за тока. За тока как се е дигнал 70-80%. Колко се дигна? Не по-малко е. От 2012 година. Тока за фирмите е на една цена, за гражданите е на друга. Ама в момента стана така. До преди един месец не беше така. Имам хубав телефон, питаш Google и те ще обяснят от тази година до тази колко процент От се е 2012 година. По 2 пъти на година се дига тока. Има ли възможност да да сложите още поне един или двама водомайстори? Защото явно, когато има забавяне на ремонтите на авариите, има резон в това, което говорят хората, нали, че водата се изтича, тя се начислява, няма как да я намалите, а в същото време при тях няма налягане. Може би това идва и от кражби, от недосъвестни граждани.
края на крещата, мисля, че е редно тези хора, които се плащат редовно като редовни платци, да имат гаранция за някакво качество и на водата, и на водоползването, и на водоподаването и така нататък. Има ли някаква такава вероятност да назначите още двама водомайстори, които по-бързо да обхващат авария, когато се получи, защото летния сезон това наистина се случва. Те трябва са специалисти, не за и хванали водори. Човекът е некачествено функционира аварията. Долу-горе предполагам какво влиза в ценообразуването, което правите в тези таблици за КЕВР. Не съм запозната с вашата нормативна уредба, нямам намерение и да се запознавам. Но искам да ви питам, имате ли възможност да поемете ангажимент съвместно с ръководството на община Симеоновград в нарушение на някои части на вашата нормативна уредба да притеснявате КЕВР, да си измислите начин, защото не съм аз човека да го мисля, тази цена, която ние плащаме в Симеоновград, и ако хората там плащат за течове, нали, някакви загуби и така нататък, ние плащаме за вода, която разходваме, за да не ни повреди уредите, дрехите, като се перат и така нататък. Да поемете ангажимент тази цена да не е тази, която ние в момента плащаме. Пак ви казвам, живеетствам пречиствателни станции, подмяна на ВиК инсталации и всичко останало. Но това не са неща, които могат да се случат за ден-два, за година-две. Може ли малко? Значи имаме и хора, още миналата година идваха пак от ВиК. От Хасково имам хора, които веднага бяха готови да се наемат с техника на собствена сметка, да прокопаят канал и вече, както казаха и моите съграждани, да съберем пари, да се закупи необходимия там километър и половина, не колко 2 километра тръбен материал и да се положи, да бъдем отделени, защото в действителност 3 села на една тръба, тя е от Пятъчево няма, Тилмазен няма, Калугерово са долу. Те имат редовно. Те имат редовно. Там и българи случаи не могат да разберат. Както сме на 3 тръби, както сме само на една тръба 3 села, проблема е... Юни, 40 дена нямаме вода. Ай сега, кажете вие, мръсна ви е водата, чиста ли ви? А сега, кажете какво да правим. 40 дена. Мисълта, че техниката ли е малко, колко села служба, нали? И никой не ти казва, ще дойде ли вода, няма да дойде. Никой не ти казва. Ето, звъня, на кого ли не звъня? И всеки се мълчи, никой не се обажда. Само от 2 дена господин Марков днеска ми се обадя, разбираш ли. И сега не знам докъде е стигнала работа. Тая вода докъде е? От Бряго, Колозятта ли е, някъде из Слънчогледите ли е, къде е? Никой не знае къде е тази вода. В момента търсят авария, станала. Хубаво, 6 дена ga търсят. 6 дена, как да ни? Нямаме вода 6 дена. 6 нощи. Значи какво става? Преди това 11 дена няма, преди това 9 дена няма, 5 дена няма. За 2 месеца 40-50 дена нямаме вода. Сезона, в който най-много... И никой не ти се обажда. Дрънкаш на тоя, звъниш на оне. Ние знаем, че си ти и знаем, че нямаш вода. Ама ето всяка си да пак в село. Как ще се отида? Хората викат, бете, ти нищо не правиш. Как не правя, като не мога да кажа на господина Каракихайов, 20 години съм кмет. Това добро не е от вчера. 8 управител, 9 са минали през мен. Обаче той си е същия. 20 години с нега и това си го приказваме и от днеска за утре. От днеска за утре. И къде в Симеоновград има 2 човека. Има ли такъв вариант? Има 2 човека на 13 км там да бъдат 500 лева заплата. Не знам кой. Нищо. Нищо.